Знаете ли, че за последните 5 години над 100 000 българи са се завърнали в България? Над 100 000 българи са се завърнали в България, като над 50 000 са през 2024 година. Влошаване на икономическата обстановка на Запад. Живота вече не е толкова лесен. Огромната имигрантска вълна, която направи улиците на големите държави и развити изключително опасни. Начинът на живот и възможността, която хората имат в България, повишаващия се стандарт, става причина все повече хора да се завръщат в България и много по-малко да имигрират. Лично аз очаквам в следващите години да е налице голямото завръщане. Испания, която изключително често даваме за пример, днес ми разказаха нещо, което беше изумително. Мой много добър приятел живее в Барселона и той разказва как скъп часовник, както се движи и влиза с жена си и двете си деца в един ресторант, са се опитали да му го свалят от ръката. Той усеща и благодарение на това, че е с двойно закопчаване, не са успели да го откопчеят, да го измъкнат и да избягат. Мароканци. Но втория път не е имал такъв късмет. Минават, откачат от врата му синджир, т.е. златен ланец с халка, подарък от съпругата му преди доста години и направо хуква да бяга. Представете ли си такова нещо? В България това вече не се случва. За такива елементални и дребни примери няма да започвам с по-тежките, които са ежедневие в тези държави и в големите градове, са причина много българи да се завръщат в България. България е изключително сигурна държава. Също обаче важи по отношение на чужденците, за което нашата държава става все по-притегателно място. Хората, които се завръщат, дори са работили навън, в по-голямата степен предпочитат да станат представители на бизнеса или да бъдат предприемачи. Но най-важното е, че всички те имат нужда от жилища. И точно това е един допълнителен признак, който движи пазара на недвижими имоти нагоре. Също така обаче влизат нови правила. Примерно на един семинар на Националното сдружение на недвижими имоти имаше представител на немската агенция, която се занимава с борбата срещу пране на пари. И той сподели, че в България в момента действат 50 документа, които трябва да се попълват. След като влезем в еврозоната, се присъединим, в рамките на следващите 3 години ще станат 100. Не знам дали знаете, но ДАНС задължава всички нас да изтегляме изключително изчерпателна информация от клиентите, които са на пазара. Данъчните оценки на имотите ще бъдат най-вероятно силно завишени. Минаването на подпазарна цена, т.е. на данъчна оценка, ще изчезне или ще бъде намалено, сведено до минимум. Какво мисли, че ще се случи? Ако до момента има хора, които минават на подпазарна цена, реално погледнато, продавачите им спестяват данък печалба, спестяват ДДС за сметка на кеша, който получават. Утре обаче, когато няма да имат възможност да го спестяват, реално погледнато някой трябва да плати цената и естествено това ще бъде уважаемия купувач. В тази връзка, как мислите, цените на недвижими имоти ще продължат ли да растат нагоре по тези фактори, дори и нищо не се случи с икономическата обстановка, или ще паднат? Ще се срини ли пазара или какво ще се случи? Напишете, моля, в коментарите. Очаквам вашето мнение и ще се радвам да дебатираме. А за още такива видеа ме последвайте и харесайте видеото.